И здравейте хора, не сме се виждали от много отдавна. Сега ще возим на тролей 9 2809. Добре да го запаметя в паметта си, за да не забравя. Влизаме вътре. И слагаме тук за една спирка. Това видео много е дълго. Лайкнете видеото и субскрайбнете. И може да правим лайвстрим на TubeBrainot, ако сте ютубър. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Това видео ще е късо. Но извинявам се, че толкова. Не сме се виждали, извинявам се. Просто им работа. Добре. Нека се подготвим за слизане. Тук е спирката. Айде, втора. Да. И го подвижим толкова да контролираме. Държа се. Таблото, не е бъгнал. Мислиш си, че е бъгнал. Що така рязко спря? Не знам. Шофьора ли? И хора, енде да завършим видеото. И това беше видеото. Чао. От мен до нови срещи.